Това, което направих всъщност е погледнах публичен регистър или поне нещо, което трябва да бъде публичен регистър, където се изписва всичките заявления и как е, какво е движението при тях. Кога са подадени, какви действия са извършени по тях, кога е дадено становище и така нататък. И това, което този регистър трябва да ни предостави е поглед върху работата на фонда преди и каста сега, точно как предвиждат тези случаи. Цялата информация трябва да е анонимна и публична. Това, което за жалост е възможно, само се проверява номер по номер. Родителите могат да го правят това, но ефективно може да се проверяват всички номера, заедно да се направим изводи в основа на тях. Някои случаи може да са забавени по обективни причини, но когато всичките се бавят с 2-3 до месец, това показва, че има някакъв сериозен бюрократичен проблем. Това, което аз показах всъщност, въз основа на данните, които бяха в регистъра тогава, е, че всъщност има сериозно забавене, има много по-малко заявления, което е странно предвид, че децата за 2 месеца не са станали по-здрави в България. И има много сериозен проблем всъщност с броя решени, т.е. приети заявления, но които всъщност са одобрени в България. Те наистина са много малко, сравнени с предишните. Какво ви отговориха от касата? Те казаха, така употребиха тежки думи, че това е търсене на сензация, но по същество, по това как е организирана дори от IT гледна точка цялата система на работа. Има ли така смисъл в тяхната защита? Това, което е всъщност пусна като прессъобщение, реално не противоречеше на моите изводи, на изводите на моя анализ. Те казаха, примерно, че има 29 плюс 10 платежни нареждания, които са издадени през последния месец. Но това, което аз казах, не е платежни нареждания, т.е. заповеди за плащане, а за одобрение, което идва преди тези заповеди. Т.е. те не казват тези 29 дали са за стари, за одобрени по-рано заявления. Аз казвам, че те не са взели решение по достатъчно заявление в последния месец. Това, както казах, това беше поданите тогава. От статията, която я пуснах до сега, за 3 дена, добавих още 100 случая с задна дата, с най-вероятно в опит да обновят регистри, да покажат, че нали, имаме повече случаи всъщност. Сред тях само 4 са решени по този начин, който казах. Т.е. от момента, в който е прието заявлението, до момента, в който каста каза да, ще платим. Тук дори не говорим дали са превели парите. Просто казват да, окей, ще ви дадем парите. И това всъщност влушава с тези нови данни, които добавят в 3 дни. Дори влушава впечатлението, което оставаме, защото едва 13% от всички заявления, които каста е получила в последните почти 3 месеца вече, са били реално погледното одобрение за финансиране, което означава, че някои деца са чакали повече от месец, някои дори 2 месеца за одобрение, без това нещо да... Без тези... Какъв е... Вие следите изцяло така, този дебат, който разбута целият този проблем, защото са намесени не само здравната каса, но и болниците. Какъв е, ако можете да обобщите по IT, системният проблем? Системният проблем в случая, това забавене, за което говорим, не може да не означава непременно по-лошо лечение за децата, както чухме и както каста твърди в случая с малкото момиченце Мария, е, че всъщност детето не е получило по-лошо здравеопазване, точно заради това забавене. Но в други случаи това е факт и все повече родители излизат с тази информация, че всъщност болници, особено в чужбина, отказват лечение до момента, в който финансирането не е осигурено. С две думи, има критични дни, понякога седмици, с които се забавя лечение, което коства живота на тези деца. Но в други случаи, тази несигурност, болниците не знаят дали ще получат парите си обратно, те не са благотворителни дружества, парите са сериозни в много случаи. Така че ефектът е първо доверието към системата, но най-вече това забавяне наистина е ненужно. В повече случаи информация, която са те или я имат, или самите писма, които разпращат, не са нужни и това коства животи на деца. Парите така и така ще бъдат в един момент, просто административната глупост реално погледната в живота.